Инсинератор в Гюргево не трябва да има. Всички русенци са го казали и аз ги подкрепям. Защото знаете през 80-те години на миналия век какво се случи. Точно на същото място работеше завод Верахим, който обгазяваше Русе и региона с хлор. Все още мога да си спомня как в първи, втори и трети клас съм ходил с маска на училище, но не е заради някой вирус, ами защото във въздуха се виждаше бялата мъгла, която носеше хлор. Много русенци напуснаха града и това е силен сигнал за всички нас, че ние не трябва да допускаме замърсявания, трансгранични замърсявания, замърсявания, идващи и от града, които да тровят русенци. Замърсявания в цяла България не трябва да има. И точно тук се обръщаме към МОСВ, към експертите, които работят, към служителите, които контролират. И отново, ако се върна в предния ми въпрос към вас и искането за повече служители, по-добро заплащане за тях навсякъде в РИОСВ, той остава актуален. И затова ви моля, наистина, вие да поемете активната роля, защото вас ще ви чуят управляващите. Когато аз внеса или нашата парламентарна група внесе искане за увеличаване на заплатите и за по-голям щаб на РИОСВ, повярвайте ми, управляващите, в които ние не членуваме, те няма да ни подкрепят и няма да види РИОСВ нито и един лев повече. Затова наистина ви моля за активна позиция, за да може както контролът в съществуващите инсталации да се засили, така и вашата активна роля в инвестиционните намерения с трансграничен характер, които могат да окажат влияние на околната среда, да бъдат спирани още в зародиш. Уважаеми господин Белчев, вие казахте, че ще следите развитието на въпроса. Аз мога да ви декларирам, че Министерството на околната среда и водите още по-стриктно от вас ще следи въпроса, защото Министерството на околната среда и водите е органа по екологично законодателство, който има грижата да опазва здравето и живота на хората. По отношение на този трансграничен ОВОС сме имали общо 6 забележки, които, както чухте преди малко, не са получили отговор до сега. Но казах ви, че румънската страна спазва правилата и няма как да сезираме конвенцията по този въпрос, защото тя се сезира тогава, когато се нарушават правилата. Само с няколко изречения ще ви кажа с какво не сме били съгласни. Нямаме отговори на коментарите и бележки, които сме ги пратили в март месец още, 24-та година. Липсва цялостно преработен доклад, защото отговорите, които сме имали, съдържат предпратки и цитати от доклада за въздействие, който ни бил предоставен по трансграничното съгласуване. С оглед най-важното на доказана екологична и здравословна среда на живот на населението, както в района на Гюргево, така и в района на Русе, възложителят следва да подходи прецизно и задълбочено при разработване на технологията за експлоатация на инсталацията. Дадените отговори също не съдържат ясен и конкретен отговор по този въпрос, като не дават доуточняваща информация съгласно нашите бележки. Дадени са подробни бележки и коментари от страна на МОСВ за компоненти и фактори по околната среда. Предоставената от румънска страна информация е непълна, установени са сериозни пропуски, което не позволява адекватна преценка и мерки с цел минимизиране на потенциалните рискове за околната среда и здравето на хората. Допълнително сме поискали да има специализиран раздел за оценка на човешкото здраве, за да си добие обективна представа за пълнотата на доклада, който ни е предоставен. По отношение на обществения интерес сме информирали, че общественото осъждане следва да бъде извършено, след като доклада за ОВОС бъде оценен положително от страна на българския компетентен орган по околна среда. След отстраняване на тези забележки, доклада
може да бъде разгледан и да бъде направено и организирано обществено обсъждане на територията на Република България.